Тазгодишното издание на Rally Dakar навлиза в своята заключителна фаза. В днешния 10-ти етап участниците в надпреварата ще трябва да изминат разстоянието от 694 км между чилийските градове Иките и Арика, като състезателната дистанция е с дължина 377 км. Родният АТВ пилот Петър Ценков продължава своето участие в състезанието, въпреки проблемите по своята машина. След вчерашния ден Ценков взема последното 16-то място в класирането при 4 колките на 20 часа и 8 минути от лидера Алехандро Патронели. При автомобилите водач продължава да бъде Стефан Петер Хансел с аванс от 5 минути и 58 секунди пред американеца Роби Гордан. Сирил Деспре е лидер при мотоциклетистите, а испанеца Марк Кома изостава на 2 минути и 28 секунди.